Аз казвам Христо Чуков. Работя като концепт артист и арт директор в развлекателната индустрия през последните 15 години. През годините съм работил по проекти за Disney, за Fox, за Universal, със студия в България и чужбина. В последните години основната ми работа е арт директор на Gameloft Sofia и също така се подвизавам като илюстратор за Magic the Gathering. Аз съм Светослав Караджов, работя в Gameloft и съм концепт артист. Бивш възпитаник съм на Arc Academy, бях в първи випуск на Академията, където и ме забелязаха и ме предложиха да бъда 2D художник или концепт артист в Gameloft. Какво е концепт арт или както може би е по-правилно да се нарече концепт дизайн? В своята основа процес на визуално решаване на проблеми. Концепт артистите, независимо дали са environment концепт артисти или character концепт артисти, са нагърбани с задачата да решат определени визуални дизайн проблеми в самата игра, филм, сериал или каквото и да е. По-конкретно се занимавам с environment. Аз отговарям за визуализирането на околната среда, в която персонажите в нашите игри се подвизават. Както outdoors, както на открито, така и интериори. Оттам нататък вече имате character арта. При character арт важат, бих казал, същите правила, които са при пейзажи, интериори, екстериори, но са поставени в различен контекст. За да бъде добър един герой, ние се съобразяваме с същите неща, с които се съобразяваме и когато правим един добър пейзаж, което е shape language, нали, езика на формата, да бъде спазен по начин, по който е зададен в арт-дирекцията, да имаме малки, средни и големи форми, да имаме баланс. На формите да имаме композиция, особено ако правим портрет на герой, което много често е нужно. Най-важното качество, което трябва да притежава един концепт артист, е може би креативност, да има свежи идеи, понеже индустрията има нужда от такива, и също така търпение, защото просто трябва да се отдели любов на една рисунка, иначе няма да изглежда така, както трябва да изглежда. Да се отдели любов и време. И сега, какво е нужно да бъдеш концепт артист? Нужни са... Аз ги разделям отново на две неща. Първото нещо, което е нужно, е да бъдеш много добър художник. Лично според мен. Много хора правят грешката да си мислят, че има кратък път към това да бъдеш добър концепт артист. И лепят снимки, използват за основа 3D, която да ги улесни, но ти ако нямаш основните познания по рисуване, най-класическо рисуване и познания за цвят, композиция, стойности на цвета, анатомия и така нататък, ти няма да можеш да направиш убедително изображение. И това е първата част. Според мен трябва да си добър художник. Втората част е да бъдеш добър дизайнер, тъй като има много добри художници, които не са добри дизайнери, много добри дизайнери, които не са добри художници. В нашата индустрия тези две неща вървят ръка за ръка. Визуалният език, който е заложен в самата продукция, независимо ли говорим за средновековна продукция или говорим за sci-fi, за научна фантастика, човек трябва да може да гради в рамките на това, което му е поставено. Тоест, ние имаме много свобода, но все пак имаме и поставени рамки, в това е най-голямото умение. Да можеш да си свободен в границите, които са ти поставени, да можеш да бъдеш креативен в тези граници. И правенето на добър дизайн не е проста работа. Това са две неща, които човек трябва да развива паралелно. Не е достатъчно да можеш да нарисуваш хубаво палец на ръка. Това на нас никаква работа не ни върши. Това върши работа на конкретния артист, да се чувства комфортно. В общи линии трябва да се чувстваш комфортно като художник, че можеш да изобразиш нещата лесно и да не го мислиш, за да можеш да мислиш за дизайна, т.е. какво точно правиш, какъв точно костюм правиш, каква точно сграда правиш, какъв точно интериор или екстериор правиш. Работният ни процес протича последния начин. Получаваме бриф, който е текстови файл с описание на нещото, което трябва да нарисуваме. След това правим скици, които
чрез които представяме нашата идея, как си представяме, че даденото нещо ще изглежда. Обсъждам ги с колегите ми и с арт-директора ни. Получавам обратна връзка от тях. Взимам я в предвид, нанасям корекции по самите скици, след което се одобрява една финална скица. След това самата скица се разработва, правят се цветови вариации, понеже предимно се работи черно-бяло в самото начало, след това се правят цветови варианти и когато имаме избрана композиция, избрани цветове, вече минаваме към частта, в която предаваме финалния вид на рисунката, нареченото рендене. Правим я да изглежда по начина, по който представяме пред всички. Нанасяме последни детайли, атмосфера и просто я финализираме. Първо, лично аз обичам да правя скици. Когато го правя за себе си и съм много сигурен в задачата, аз си го представям в главата. Нямам нужда да правя скицата, директно мога да го изобразя, но за арт-директора ви е много важно и необходимо той да има какво да избира. Така че първия пас обикновено са скиците и трябва да сте много ефективни в това нещо, да знаете точно какво искате, да не събирате референции от различни неща различно осветление, с различна цветова гама. Трябва в общи линии да сте наясно каква ще ви е архитектурата, каква ще ви е цветовата гама и да събирате референции спрямо това нещо. Там нататък референциите винаги са на единия монитор, на другия монитор рисуваме. Аз обикновено правя 3 до 5 скици. Според мен не е добре да се правят повече, тъй като и за вас, и за хората, които го гледат, изборът става прекалено голям. Най-добре е дори да направите 10 скици и след това да синтезирате избора до 5, например. При правенето на скици е добре да направите няколко така наречени безопасни варианта, safe варианта и един, в който наистина си пускате въображението да хвърчи. Шанса да бъде избрано е по-малък, но ако бъде избран още по-добре. В много случаи ще бъде направена комбинация между смелия вариант и сейв вариант. Тези скици минават ревю. След като минат ревю, си получите фидбека, продължавате вече, когато е избрана или е направена комбинация от различните изображения. Продължавате с финализирането на концепта. Сега, лично в моя опит, един концепт арт, за да бъде свършен комфортно, имате 1-2 дни да влезете в задачите и да направите скици. След скиците имате вече 3-4 дена максимум да изработите изображението, като през това време може би ще имате 2 ревю. Това е по-скоро вярно във филмовата индустрия, в гейм индустрията нещата се развият малко по-бавно, тъй като сроковете са по-големи и по-разточени във времето. Ние използваме Photoshop предимно, рисуваме дигитално в Photoshop, като аз се опитвам в момента да имплементирам и Blender, то е всеобща практика в индустрията, да се използва 3D, за да можеш да улесниш самия процес на рисуването. Добре, какъв е пътя на един концепт артист, наклона на черта дизайнер в общия случай? В най-добрия случай попадаш в училище, което може да те подготви за тия неща. Това бих казал, че е много ценно. След това, кандидатствайки в едно студио или директно, ако студиото има връзка с самата академия, отиваш като стажант. Целта на това да бъдете стажанти е да ние да видим от вас потенциал по-скоро за развитие. Дали си струва да развиваме конкретния човек, а съответно това е двустранен процес, нали? Не е само процес на това ние да изпитваме вас, това е процес и вие да видите дали това нещо по време на стажа, който правите, дали това нещо е вашето нещо. След стажантската програма, която е около 6 месеца, се решава дали взаимоотношенията продължават нататък, ставате джуниор
артист. По принцип, джуниор артистите са така едновременно в изгодна и не е толкова позиция, тъй като на тях им се налага да правят всичко. Целта на това да правят всичко, т.е. да правят пропсове, да правят понякога интерфейс и какво ли не, е да добият опит, особено в това да спазват визуалната дирекция, която им е зададена, тъй като много, на много млади хора им е трудно да спазват стилистика и може би това съм забелязал, че е нещо, което така е доста важно да се наблегне на него. За да дам един пример, ако да кажем имаме голям environment, голям пейзаж, интериор на катедрала. Синьор художника, който е на по-високо ниво, той ще направи environment-а, ще изгради пространството, атмосферата, светлината, но няма да навлиза в подробности за това как изглеждат статуите, витражите, прозорците. Това ще го направи джуниор артистът, тъй като е много по-лесно да нарисуваш капителна колона, колкото да изградиш една композиция, да си наясно с цветове, с планове и така нататък. Там нататък минавате на regular artist или intermediate artist position, нали, всяка фирма го нарича по различен начин. Това означава вече, че ви имаме повече доверие, че има задачи, които можете да свършите абсолютно сами, чувствате се вече по-комфортно и почвате да търсите в много случаи това, към което искате да се насочите, дали ще бъде environment art, дали ще бъде character art. Тази позиция е по-скоро много важна за вас, защото на нея вече имате достатъчно опит и самочувствие и в същото време трябва да осъзнавате колко малко знаете и да се изберете от там нататък пътя. При художниците и концепт арт дизайнерите е малко по-абстрактно това разделение, защото, например, аз обичам да правя и характери, и инвайрмент, и всичко. По принцип, индустрията се движи по такъв начин напред, че повечето хора гледат да могат от всичко по-малко. Естествено, едното нещо ще ви е по-силно от другото. Например, на мен ми е по-силен environment, отколкото характерите, но затова сме екип, нали, и се допълваме. Вече на синьор нивото от вас се очаква, нали, синьор артистите са гръбнака на фирмата, буквално. Значи те обучават джуниор артисти, когато се наложи. Те са в повечето случаи абсолютно самостоятелни и изискват много малко менеджмент, т.е. няма нужда някой да ви седи на главата и да ви казва какво да правите, ами всъщност вие носите стойност на проект. Затова за мен е синьор артист нивото е наистина, това са хората, които са гръбнака на фирмата, опитните хора, на които можеш да разчиташ в напечена ситуация да свършат качествена работа. Тогава вече говорим за много добри хора, които са много добри технически, в повечето случаи работят и с 2D софтуер, нали, 100% слушате Photoshop. С 3D софтуер по техен избор, разбират много или малко от енджина и как да боравят с него. Дори да нямат ръководни функции, много често участват в важни решения, що се отнася до дизайна. Бих посъветвал всеки, който иска да бъде в гейм индустрията, да опита различни неща от нея и да прецени кое е нещото, което му доставя най-голямо удоволствие. Ако това е концепт-арта, каквото и да е, просто трябва да обичаш самия процес, за да не ти стане безинтересно, за да можеш да работиш дълги часове в него и все още да ти е вълнуващо.